В Евангелието има много случаи, в които се описва изцеляване от Христос. Той е изцелявал и слепородени, и такива, които са били разслаблени или парализирани. Вършал е дори към живот хора, които вече са си били отишли от живота. Какъв е смисълът на описанието на всички тези чудеса? Всъщност Христос не е изцелил всички страдащи и всички болни по това време. Само някои. Всъщност Христос не е бил лечител в общоприятия смисъл на думата. Не е бил такъв, който да дава само здраве на хората. Защото всъщност увреденото здраве, недъга е едно следствие. Следствие от увредеността на човешката природа, нещо, което имаме наследено и ние от Адамово време. И ако тогава за този недъг, ако за това разстройване на човешката природа е бил виновен греха, за поправянето на природата или за възстановяването на нарушеното единство трябва да се извърши нещо повече. Трябва да се изкорени причината, а не да се лекува следствието. Затова и всички случаи, в които Христос е изцерявал, Той е питал тези, които се обръщат към Него. Той е приемал изповяданото от тях. Така веднъж, когато Христос пътувал, когато отивал от Йерусалим в Иерихон, Той минал край един слепец. Сигурно човекът е търсил мнозина да му помогнат. Сигурно много пъти е ходил и в Йерусалимския храм, и къде ли още. Но в един момент чул, че идва този, за който може би е слушал и друг път, проповедникът от Галилея. Този, за който всички говорили, че бил Месия. И тогава слепецът се обърнал към него. Обърнал се въпреки всичко това, което са му казвали останалите. Въпреки нежеланието им да го допуснат до учителя, той е продължил да вика след него и е продължил да настоява за изцеление. Когато той се приближаваше до Иерихон, един слепец седеше край пътя и просеше. И като чу да минава край него народ, попита: какво е това? Обадиха му, че Иисус Назорей минава. Тогава той завика и каза: Иисус е сина Давидов, помилуй ме. Тия, които вървяха напред, смъмриха го, за да мълчи. Но той още по-високо викаше: сина Давидов, помилуй ме. Иисус се спря и заповяда да му го доведат. А когато ония се приближи до него, попита го: какво искаш да ти сторя? Той рече: Господи, да прогледам. И Иисус му рече: прогледай, твоята вяра те спаси. И той веднага прогледа и тръгна след него, славейки Бога. И целият народ, като видя това, въздаде Богу хвала. Един свещеник ни разказа един път как отиваме в храма, гледайки така с телесните си очи, не виждайки дълбочината на нещата, и запаламе свещичка и помолиме се за нещо и си тръгнем, без да знаем за какво сме отишли въобще храма и какво става вътре в него. И той ни разказа, че това не е магазинче на желанията. Ето ти свещичка, дай ми здраве, да речем. И по този повод, докато човек не разумее истината, докато не се почне да се ползва с 7-те тайнства на Светата православна църква, трудно разбира истината, трудно започва да вниква с поглед по-дълбок, с поглед с душевните си очи в истината, в нещата, които държат Вселената и крепят целия свят и животът на нас, хората. Друг път пък си мислиме, че всичко, което го погледнем, което виждаме, са някакви природни подредби, природни закони, или пък всеки е такъв, какъвто ни си иска ние да го виждаме, примерно лош или добър, или пък нас си виждаме винаги добри и винаги виждаме само това и единствено, което на нас ни си иска да видиме.
Някой път обаче, когато успеем да останем насаме, почваме да виждаме вече и насаме с душата си. Тогава вече започваме да виждаме и това, което е по-дълбокото, божествената истина. Така, например, замислим се, отива човек в църквата, запалва свещичка като в магазинче на желанията и излиза, докато наистина не му се случи нещо, за да го накара да се замисли за това как са зад нещата. Винаги се казва, докато не пострада. Докато не го заболи нещо наистина дълбоко в него и тогава вече не отива в магазинчето на желанията с една свещичка, а отива с една молитва. Тогава вече, когато се молиме, вече става съвсем друго нещо, защото виждаме не само свещичката, и виждаме и Божията благодат. Тогава вече се опитваме да прогледаме в истината Божия, опитваме се да разумеем Светото Евангелие, да погледнем с другите очи, духовните. Това, което виждат хората с духовните очи, е съвсем друго нещо. Това, което ни разказват в Светото Евангелие светите апостоли за Ерихонския слепец, когато ни проповядват свещениците, е същото. Този слепец е бил сляп по рождение, с телесните си очи сляп, не с духовни. Това го доказва и самата негова вяра, тъй като той, когато разбрал, че Спасителят минава през Ерихон, отишъл при него и викал: сине Давидов, помилуй ме. В едно от тълкованията на тази случка евангелска се разказва, че този слепец или още един с него са срещнали Спасителя преди влизането в Ерихон. Но самото изцеление е станало, когато Спасителят е излизал от Ерихон, и това означава, че те, да речеме двамата слепци или този, който е важният в случая, и другият, който не е бил толкова добре познат на апостолите и затова не е описан така подробно според тълкованието. Те са имали такава надежда и такава истинска вяра. Те са били прогледнали с духовните очи много по-рано от телесните очи. Те са виждали в Спасителя не само изцелението телесното, а и имали са вяра за душевно изцеление. И когато са поддържали тази искрица, този пламък на надеждата през цялото това време, докато Спасителят е преминал през града, на края на града те вече изпросили от него тази милост. А Спасителят ги попитал, т.е. единият от тях, за когото преди всичко е разказът, какво иска. Сърцеведецът, Бог много добре знае какво кой иска, често пъти ни пита така в Евангелието, за да покаже пред другите хора и за нас, тези, които го четеме, за какво става въпрос. Много било лесно за него, знаеки неговата вяра, да го изцели. Той поискал обаче да се изпита неговата вяра, да покаже той търпението си и да види, че човечеството да види, че този човек не е бил сляп с духовните очи, а е виждал с тях. Моята съвест
непрестанно ми напомня миналото и ми представя редица престъпления, които ежедневно опечаляват живота ми. Когато размислям върху всички мои тайни грехове, при всеки грех възкликвам: горко ми! Обожавам тези, които преждевременно са изхвърлени от майчината утроба и не са видели светлина в този свят. По-добре е гроб без грях, отколкото светлина в греха. Който на земята върши беззаконие, него ще го постигне мрак в края. Какво да правя? Злочестен съм и тук, и там. Тук страдам от страха на беззаконията си. Там ще се мъча от наказанията за тях. Когато грешах в детството и младините си, казвах на ума си: когато старея, ще престана да греша. Така аз си представях мислено дните на живота, че когато охладнее тялото от старост, ще утихне бурята на греха. А сега виждам, че волята ми и в старост не напуска злото. И макар да се е изменила плътта ми, не се е изменила волята ми. В младини аз живеех безгрижно и в старост пак така живея. Заради това само едно ме чака в края на живота – съд. Дните на младините ми протекоха обременени от грехове и ето настъпи старостта и тя е тежка от беззакония. Времето на младените прекарах в служба на греха, дните пък на старостта са иго на лукавия. Странно е всичко това и печален е краят му. Плътта наистина изгуби жарта си, но волята ми не оставя навиците си. Плътта от старост е мършева и пълна в немощ, но волята не. Главата е убедена, но сърцето не. Тялото е увехтяло, но помислите са обновени. Колкото са по-бели косите на главата, толкова по-черно е сърцето от грехове. Колкото по-немощна е плътта, толкова по-крепка е волята. Колкото повече дни, толкова повече беззакония. И младост, и старост минават в безгрижие за духовното. Но след старостта идва времето за смърт. След смъртта – възкресение, а след него – страшен и безпощаден съд. Тази мисъл ме мъчи и не дава покой на душата и дните ми. Ужас ме обхваща и тръпки ме побиват. Мъчителна скръб мори живота ми, когато си спомня за празната младост и суетната старост. Не съм обаче сам на земята. Над мен има грижа отгоре. Простира се ръка за помощ и ме чака прошка. Това е Божията милост и моето покаяние. И аз бягам към тях, като жаден елен към планински извор. Да бягат към тях и всички грешници, това е средство за утешение, сила за надежда, път за обръщане, начало на спасение. Тук се намира параклисче Света Троица. Много свято място е. Празно поле беше след от първо... има си камък тук отвън, което е доказателство за цялата история. Имало е селище с около стотина къщи. Мелница, бунар, голяма църква, казвала се Света Троица. И след като турците опожаряват тук селото, нали, развалят църквата, над 1000 души са избити тук и тези, които са оцелели, са се заселили в Суходол и Малобучино. И за да се построи параклиса е причина отец Ангел от Суходол. Първо на него се явява Божията майка 1989 година и казва: кога ще построиш дом за моя син? Той казва: нямам средства. Но тя казва: аз ще помагам. И минават 3 години, нали, не е имало кой да му помогне, само сина на овчарина е дошъл.
1957 година, когато са раздали земите, е дошъл орач от Горна Баня и е започнал да оре. Но чува глас, че мястото е свято, да не бута камъка, да построи кръст на Света Троица. И първият кръст, дето е до камъка, е построен от орача. А вторият кръст, който е овчарен от Суходол, се е пасал стадото, също на 2-3 пъти чува глас, че мястото е свято, да не го осквернява, да не пасе стадото. Но той е продължавал да пасе и след това се разболява и при да почине, казва на сина му, да направи кръст на Света Троица. И сина му е направил кръст на Света Троица. И всяка година тук на това место този род си прави корбан и водосвет на Свети Дух, на Дена на Свети Дух. А ние пък на Света Троица празнуваме. И след това вече 1992 година аз, нали, преживях доста работи, да, направо бех изпаднала в кома и направо си ходих на оня свят и рисувах параклис. Избирах параклис. И, нали, ви казвам, че хората казват, защо е толкова малък параклис. Малък е, защото Божията майка искаше не храм, а параклис. И най-важното е това, че много се посещава от много хора. И просто Божията майка си ги привиква. Различни случаи има. Кажат, нали, сънувах еди кво си, яви ми се Божията майка и посещават храма. А също на мен ми се каза, че тук мястото е много свято, казва се Света Троица, да се събираме повече хора, да се молиме за цялото човечество, а не за себе си. И че тук, който влезе, всеки ще има благодат. Спонсори нямаме, виждате, нали, ви казвам, че голо поле беше. Благодарение, нали, ние, че сме тук, всеки ден е отворено. За сега, за 4 години, как е открито, на 7 ноември 1993 година, до сега не е било затворено, няма почивен ден. И хората минават и си пускат средства, нали. И без спонсори сме направили канцеларията, там трапезарията, оградата, параклиса. И сега ще видим пак, нали, за бъдеще какво ще трябва да довършваме оградата. И ако е рекал Бог, може да се направи по-голяма църква. Има помощ, действително, защото аз ги, нали, ние ги учиме, като имат рождени дни, като имат нещо честване, да кажем, от катастрофа, караме ги да пускат света благодарствена към Бога, нали, че са живи и здрави. А когато има нещо да предстои, да кажем, раждане, изпити, пътуване, операции, пускат си света литургия за изискване. И няма една операция, да ви кажа право, която да е направена, като дойдат да пуснат света литургия и да не е успешна. Жена от Самоков оперира се от сърдечна операция, дойде, плачеше, викам, няма защо да плачеш, нали, казваш да бъде Божията воля, прекръстваш се, пуска си света литургия. Оперираха и със самата, след операцията дойде първо тука, благодари на Бога и замина в банки на почивка. Жена, която също внучето и 3 пъти е оперирана от тумор в гръбначния стълб, плачеше също, дойде, пак пусна света литургия. Пак ви казвам, много е свято мястото и, много, и младите просто не са научени. Дойдат млади, е така, аз като им заговоря, клекнат до мене, до краката ми, като викат, лелю, никой ни не учи. И когато им се каже, изпълняват всичко. Но най-важно, пак това ще ви го кажа, това е най-важно. Ако искаме да се оправиме, първо да се въведе вероучението в училища и в казарми. Тогава няма да ще имат страх Божий и няма да се случват лоши неща. И Бог иска само това от нас. Всички да са кръстени в къщата, семействата да са венчани, едно водосвече на къщата, и всеки да пости поне седмица, да се изповяда и да се причисти. Само това иска от нас. А ви казвам, че 100% Бог има. Понеже много работи изживях, нали, казват някой, никой не се е върнал отгоре. Бог ме върна от този свят да построиме параклиса. След 35 години се венчахме с мъжа ми тука. На племеничката децата кръстихме и в това малко параклище за тия 4 години много народ се кръсти. Идваха близначки, 50 годишни се кръстиха. Бог е казал, с побелели коси се кръщават и се венчават. И трябва това нещо, защото той е много милостив, дълготърпелив. След толкова години идваха 70 годишни хора да се венчават, които не са венчани, те пред Бога не са семейство. И пак ви казвам, много е свято това място. Много.
идва ден, когато Бог дава да ти се работи под съзнанието, на съзнанието, и вече почва всичко да те тормози вътрешно. Идват мъже с глас плаче и като казва, много съм грешен, какво да направим? И викам, ще се изповядаш. Кажи, тук горе развързано. И най-големе да си убиец, като се разкаеш, като се покаеш и се изповядаш, Бог прощава. Всичко заличава. А тук сме гости на този свят. Да го запомниме това. Горе е вечният живот. Всички страдаме тук, аз като си представих сега, да кажем за племеничката, за сестра ми, за снаха ми, кой по операции претърпял, кой, всички страдаме, обаче само дет сме лоши помежду си. А трябва да се заобичаме като братя, за да може да се оправим. И аз ви казвам откровенно, от как съм тук, аз обичам всички хора. Защото всички сме Божи образ. Всичките ги заобичвам и просто като си легна, като се замоля, ето сега Бог как е разперял ръце и се моли за цял свят, така и аз се моля всички да сме живи. А ние сме тук за страдания, нали, за да си изкупиме греховете. Тук сме временно, горе вечния живот. И това трябва всички да се осъзнаеме, да си се изповядаме, да си кажем всичко и плачеме за умрелите. То не трябва да плачеме човек като умре, само може да плачеме за него, когато не е изповядан и не е причастен. Защото душата е безсмъртна. Ние сме телото, ти изгнива, Бог ти дава душата, Бог ти я взима. За него няма опочинали, за него всички са живи. А основната цел, която си поставя църковното настоятелство и всички вярващи, които посещават Параклиса, Света Тройца, е след време да може да се изгради един духовен център, който наред с храмът и постоянните богослужения, така да може да се съгради и едно духовно училище. Към Параклиса е изградено едно братство, но желанието ни братството още повече да разраства, така че да може да се иземат някои социални функции и да може да се помага на бедните хора. Колкото е възможно, разбира се. Аз разбирам, че живеем в трудно време и че средства не достигат. Но все пак така молбата към гражданите на София, ако могат с нещо да допринесат за доизграждането на този духовен център. Защото българинът има нуждата да се възроди, и то духовно. Да поддеме своята вяра. И това може би е най-важното за него. Наред с материалните блага, които ще получи, да може да възроди и своя дух. Истинския християнски православен дух. Посланието на Христос от този случай с Ирихонския слепец е категорично и ясно. Всъщност, човек не само трябва да добие съзнание за своето несъвършенство, не само трябва да съзнава своята духовна слепота. Това е само половината, това е само началото. Човек би трябвало да иска. Човек би трябвало да иска да прогледне. И не само това. Това също не е достатъчно. Защото винаги ще има хора, които ще казват, не е сега момента, или пък не безпокой учителя. Човекът трябва да бъде постоянен в своята молитва. Постоянен в молбата си Бог да отвори очите му. Това е всъщност посланието, което Христос ни дава от Евангелието.